Инес Собашка е неуморим откривател на себе си, а всяка истина, до която е достигнала, е старателно изпробвана върху собствената й душа и тяло. След това я предава на своите последователи, чрез двете си книги, двете си зали за кондиционни тренировки, отговаря на стотиците имейли, издава онлайн списание, снима видеа, пише статии и не спира да търси нещо ново и полезно, което ще ви накара да се почувствате по-добре. Движението й отива, мисли бързо, говори бързо и умело успява бързо да напипа точния подход за добрата форма на всеки. Здравей, Инес. Здравей, Маки. Как успяваш да откриваш себе си? Предизвикваш ли се непрекъснато? Ами всъщност да, според мен, когато човек не се предизвиква, всъщност прави само това, с което е свикнал и това, което му е познато, а за да откриваш нещо ново, трябва да бъде непознато. И всъщност предизвикателството разкрива точно тези непознати неща за теб, с които откриваш повече за себе си. Масово хората, нали, искат да свалят килограми и всъщност ги мъчи точно това, че досега не са обръщали внимание на тялото си и някакси са оставили себе си на заден план. И в един момент разбират, че не са важни само другите хора, работата и всичко друго, което правят, а всъщност и самите те са важни, че трябва да се погрижат за тялото си, защото то е най-ценният инструмент, който притежават и реално ако не си обръщат внимание, скоро няма да могат да правят и другите неща, с които се занимават. Кога намери сили да загърбиш всичко и да се отдадеш на мечтите си? Ами всъщност аз винаги смятам, че съм следвала мечтите си. Просто в един момент малко се загубих, защото се занимавах професионално с баскетбол и 6 пъти си извадих рамената и получих лекарска забрана да играя баскетбол. И тогава беше първият път в живота ми, когато си мислех, че повече няма смисъл да живея, защото реално всичко, за което живеех, в един момент е така се срути просто и не виждах никакъв смисъл. И тогава за известно време просто запълвах живота си с някакви неща, които да ми помагат някакси да събера себе си и да намеря нов смисъл. И момента, в който се почувствах по-силна, аз знаех, че спорта е моят живот и дори да не мога да изразявам себе си като професионален спортист, мога да помогна на хората, никога да не стигат до там, докъдето аз стигна, защото тогава нямах такива познания за тялото си, от какво той има нужда и в общи линии доста го изтезавах и треньорите, за които, нали, състезавах, те допринасяха за това да се отнасям по този начин към себе си и просто исках да помогна на хората никога да не изпитват това, което аз изпитах тогава. Ти си изключително наблюдателна и ми прави впечатление, че събираш знания от всякъде, прилагаш ги ежедневно. Ами да, защото в един момент всеки минава през това да гледа супер праволинейно и само в една точка на нещата, но в един момент разбираш, че перспективата е всичко и всъщност всяко едно нещо има различни ъгли, от които можеш да го видиш и колкото повече ъгли видиш, толкова по-пълно е и толкова по-задълбочено го разбираш и нищо не е така едностранно, както ние смятаме и колкото по-богати и широки познания имаш за нещата, толкова по-лесно е да ги изгубиш и всъщност да видиш колко е просто всичко, как ние го осъзнаваме, защото всъщност видиме само една малка част от него. Къде грешим най-често? Ами най-често грешим точно в това, че правим някакви обобщения и някакси имаме убеждения за нещата и никога не искаме да видим отвъд тях и нещо, което предизвиква критично мисълта ни, ние го отхвърляме веднага, защото смятаме, че това, което не е като нас, е против нас и трябва да го отхвърлим, а всъщност то е само още една възможност да разберем по-добре нещата. Всеки един жив организъм е свързан с природата, с това дали има светлина навън или е тъмно и всеки един жив организъм синхронизира живота си точно с тези сигнали от околната среда. Хората са единствените, които се опитват да се противопоставят на това и, например, когато е зима, при нас да бъде лято, защото климатика е увеличена на 28 градуса, примерно, или когато е нощ, при нас да е ден, защото седим на изкуствено осветление до 2 часа през нощта. А всичко това са фактори, които изпращат сигнали до тялото, какви хормони да се освобождават, а пък всички знаем, че от състоянието на хормоните до голяма степен зависи и нашето поведение, това, което вътрешно изпитваме като подтик да правим, да ядем или да се чувстваме уморени. Така че хората могат много да подобрят начина си на живота, ако просто станат част от природата, а не се делят от нея. Разкажи повече за емоционалното хранене.
Ами всички хора, т.е. аз имаш един етап, на който го наричах емоционално хранене, в последствие разбрах, че всъщност това е нормален отговор на тялото за нещата, които ние му причиняваме. Обикновено, ако повечето хора, които имат такъв проблем, се върнат назад да видят кога всъщност се е появил, ще видят, че е било точно в период, когато са започнали да спазват някаква диета, която не е била пълноценна. И когато това стане хронично, всъщност тялото страда, защото храната е като градивен материал на невротрансмитерите, които всъщност оказват доста голямо влияние върху нашето поведение. И всъщност аз да се възстановя, тъй като съм положила доста усилия сама да го направя, изчетох много книги точно по тази тема и установих колко голямо значение има това как се храниш, за това какво е поведението ти, как мислиш, защото много хора акцентират само на това как психиката влияе на физиката. Аз смятам, че най-прекият път да повлияеш на психиката е чрез тялото, защото както и движението, така и храната, те всъщност създават средата вътре в тялото, която реално формира тези мисли. За мен мислите, емоциите са нещо като резултат от биохимията и това вътрешно състояние на тялото. И от опита си с хората виждам как когато започнат да се хранят пълноценно и да включват храните, които до сега си забранявали, изведнъж спират тези изблици и те даже не могат да повярват как за 10 дена, например, са се променили толкова много и допреди 10 дена смятали, че те не могат да се справят с това нещо, а изведнъж то просто изчезва. Защото когато даваш на тялото това, от което то има нужда, емоционалното хранене става излишно. То е просто симптом, че на тялото нещо му липсва и че правим нещо срещу себе си. Ние живеем в дуална реалност на добро, лошо, на сладко, солено и много ми харесва тази твоя концепция, че когато се храним, винаги трябва да даваме на тялото и от едното и от другото. Ако трябва да дадем пример и това, което ми хрумва веднага е, например, едно парче печена тиква с малко мед, може да комбинираме с парче сирене, нали? Така най-просто казано. Да, и между другото аз имам, то е доста дълго като тема, но защо тези сладко-солени комбинации са много добри от гледна точка точно на хормонални отговори на средата, която се създава в тялото и това се чувстваш сит. А и мозъка някак се остава доволен, нали? Ами да, защото има повече разнообразие от вкусове, а всъщност за мен ситостта е точно от това всичките рецептори да бъдат задоволени. Да, когато има точно соленото, сладкото, различните цветове, всъщност повече сетива се задоволяват и така постигаме повече сито с по-малко храна, реално. Мислила съм си как хората преди 1000 години със сигурност са се хранили правилно, преди 100 години също са се хранили правилно. А в един момент ние с това изобилие на храна, което имаме, се налага да правим оскъдица. Налага се да минаваме на диети. Ами да, защото според мен е точно, защото много сме се отдалечили всъщност от тялото си и от това, което е естествено за него. Ние се опитваме да си налагаме някакви неща, вместо да следваме това, което инстинктивно знаем, че е добре. И когато ни се яде, си казвам, не, сега няма да ядеш, или пък когато не ти се яде, просто защото си пред телевизора или си с някой навън и той яде и ти трябва да ядеш, докато едно време хората не са го правили и са имали по-добър баланс, според мен, между това колко ядат и колко се движат. А сега храната е доста голяма част от живота ни, но движението не е. Абсолютно не. Имам случаи, когато съм много мисловно натоварена и вечер не мога да се спра от парчето шоколад или от друга храна. Мисловният процес изморява много и после трябва да наваксваме с храна. Трябва ли тогава да се ограничаваме? Според мен всичко обаче трябва да се проследи някакси и през целия ден, защото съм забелязала, че хората, които обикновено имат такива пристъпи вечер, през деня не се хранят достатъчно или си прескачат след обедната закуска и някакси храната им не е равномерно разпределена, или пък дори да имат 4-5 хранения през деня, те не са пълноценни и като цяло не са получили достатъчно енергия и точно за това вече вечер имат този пристъп да ядат повече. А иначе според мен тялото си има дни, в които има нужда от повече енергия, няма нищо лошо в това да му я дадем чрез повече храна и после то само си регулира това следващите дни да ни се яде толкова много. Ако си казваш не, сега няма да ям, гладуваш няколко дена и после пак се стига до това преяждане и прекаляване. Май, ако не мислим чак толкова, тялото само си знае какво да прави. То е точно така. Аз съм убедена в това, но повечето хора се опитват да си налагат нещо, което тялото им очевидно показва, че не иска и няма нужда от него.
Какво научи от хората, с които работиш? Те някакси ме научиха на търпение и на това, че всъщност наистина тялото на всеки един от нас има нужда от едни и същи неща, но има едни фини настройки, които са различни за всеки, защото понякога хората смятат, че всеки трябва да има някаква коренно различна диета, коренно различна тренировка, а всъщност това не е така, защото то е както и в училище, когато учиш, трябва първо да минеш през ченгелчетата, азбуката, писането и така нататък. И после вече всичко, нещата, които учиш, са според това какви интереси имаш, какво те влече, но основите са едни и същи, същото и за храненето, и за тренировките. Всеки има нужда от някакви базови неща, които обаче трябва да нагодиш според самия човек и според неговите предпочитания. И че хората наистина са различни и не е нужно да им налагаш едно и също нещо. И всъщност това ми помага и да търся повече различни неща, така че да не бъда като кон с капаци и да казвам само това трябва да правиш, само това трябва да правиш. Това е чудесно. Ти пишеш книги, имаш две зали, непрекъснато правиш онлайн консултации. Кога си почиваш? Всяко едно нещо, което правя, ме развлича от другото, което съм правила преди това. Понякога стигам такива моменти, в които се преуморявам много, но се справям и с тях. Харесва ли ти да вдъхновяваш? Ами аз не мисля, не ми е като някаква цел, но обикновено съм заявявала, че хората това е основното нещо, с което ме описват и смятам, че е точно защото аз не представям нещо изкуствено пред тях, не им показвам само моментите, в които съм щастлива или само успехите. Аз смятам, че тези, които години са с мен, виждат колко много пъти съм падала и после съм се изправила и всъщност виждат точно това, някакси припознават в мен това, което се случва и на тях. Защото когато изграждаш един такъв перфектен и изкуствен образ, хората не могат да се докоснат до теб, защото ти си далечен, защото те реално преминават през тези моменти на слабост и тези провали, а когато видят, че някой друг преминава през същото, някакси те смятат, че е възможно и за тях. А ти как се справяш с провалите? Ами всъщност аз някакси позволявам им за миг да ме, все едно да ме накарат да рухна и после просто не знам, винаги намирам сила да се изправя. За мен даже бих казала, че точно тези провали и моменти на трудности са нещо, което ме вдъхновява, защото аз смятам, че човек не трябва да свиква с посредствеността и че винаги трябва да търси някаква възможност. И всъщност аз смятам, че тези трудности и тези провали, както ние ги наричаме, са просто като даже помощно средство от живота, което ни показва кои са слабите ни страни, за да ние да ги подсилим и да можем да бъдем готови за следващото нещо, което искаме. Защото понякога искаме някакви неща, за които не сме готови да поемем отговорност. И аз винаги в такива моменти си повтарям, че човек получава само това, за което може да носи отговорност. И ако още не получавам нещо, което искам, знам, че може би не съм достатъчно добра в момента и живота ме пази, а не ме наказва, като не ми го дава. И просто трябва да развия това нещо, което ще ме направи достойна за него да го получа, така че да бъда достатъчно силна, когато го имам. В тренировките, кои са основните съвети, които даваш? Ами, че не е нужно да се размазваш с тренировки, за да имаш успех, да. Че не е нужно да се акцентира на количеството, а по-скоро на качеството, защото забелязвам хора, които правят по 200 лицеви опори, които даже не могат да направят една лицева опора реално, но правят някакви такива доста измислени лицеви опори. Например, можеш да извлечеш много повече полза от 5 или 10 повторения, ако ги направиш правилно с пълния обем на движение и с правилна техника, отколкото ако просто правиш нещо. Така че по-скоро първо да спрат, да се информират или да отидат при някой, който на този етап знае повече от тях, да им покаже как да правят правилно нещата, защото когато знаеш как да ги изпълняваш правилно, после не е нужно да има много количество, а самото качество на тренировките. И че не е нужно тренировката да бъде нещо като цирк и да има всеки път някакви различни упражнения и супер голямо разнообразие, защото аз винаги повтарям на някои от хората, с които тренирам, за треньора на националния отбор по гимнастика на щатите, който казва, че нито един състезател не е там, защото му е било забавно по време на тренировка, защото реално за да стигнеш до някъде и да усвоиш някакви умения, трябва да ги повтаряш, докато ти писнат на теб, но за тялото станат нещо като първа природа, нещо, което му идва отвътре. Така че нито един от нас не е стигнал до нещо, което може, защото му е било супер забавно и всеки път е било много развлекателно на тренировка. Кои са ежедневните неща, които никога не пропускаш?
като движение или... Като храна, като движение, като режим, като всичко. Ами, аз честно казвам, движението е голяма част от живота ми, дори не вдигам тежести всеки ден, но се опитвам да, точно да практикувам различни спортове, защото за мен движението е като храна за клетките, така както не ядем едно и също нещо всеки ден и непрекъснато, така според мен и тялото няма нужда от едно и също движение всеки ден, така че аз плувам, правя йога, вдигам тежести, правя гимнастика с един от треньорите, който е гимнастик, имаме такива часове за стойки на ръце и това е доста голяма част от, също от тренировките ми, защото имам цели там. Разхождам се, защото за мен ходенето е една от най-добрите форми на физическа активност, защото е много естествено за тялото също така. И ходенето е доста гениално движение, но това пак е друга тема на разговор. И това е за движението, гледам през целия ден да го разпределям, да не бъде пак скупчено само в едната част на деня или пък да се движа само 2-3 пъти в седмицата, защото тялото има нужда от това движение. За храненето пак гледам да бъде разпределено равномерно през деня, аз се храня по 4 пъти. И гледам отново да има много цветове в храната ми, защото вярвам, че това носи повече удовлетворение, когато храната е цветна. Цветовете, те показват различните микронутриенти, които всъщност съдържа храната, така че различните цветове са различни полезни хранителни вещества за тялото. И също така са важни сезонните храни, всички ядем храни, които не са сезонни, но да се набляга на сезонните, защото те опаковат себе си информацията, която е необходима на тялото в този период на годината. И също така, разбира се, да има баланс между протеините, мазнините и въглехидратите. Ям въглехидрати, не ги изключвам, но гледам да бъдат умерено, защото повечето хора много прекаляват с въглехидратите, а пък подценяват протеина. Имаш две книги. Какво те вдъхнови да пишеш книги? Ами всъщност, книгите са нещо като... Те просто побират информацията, някакси синтезират и обобщават информацията, която съм открила през годините, чрез четенето, личния си опит и работата си с други хора. И това са всъщност неща, които смятам, че са много важни и които могат да помогнат на всеки сам да постигне това, което иска. Защото понякога търсим такива готови формули и някой друг да ни казва какво да правим. А според мен всеки един от нас може да се справи сам. И аз просто искам да покажа на хората колко е интелигентно тялото и как за всичко има някаква причина, защото наистина съм прекарала много време да изследвам себе си, поведението си и това на другите. И просто тези книги отразяват точно това, така че всеки, четейки тези неща, да може да проследи собствения си път и някакси да опознае повече тялото си, да се слушва повече в него. Какво още мечтаеш да направиш? Мечтите ми, между другото, винаги си мисля, едно време никога не съм си мислила, че ще имам някога една зала, сега вече имам две, така че смятам, че мечтите са просто това, което можеш да си представиш, че можеш да постигнеш в момента и веднага, когато постигнеш една мечта, искаш да имаш следваща. Но една такава доста голяма е някой ден да бъда кондиционен треньор на отбор в WNBA, така че... Пожелавам ти много успех! Благодаря! Имаш невероятна енергия, така че съм сигурна, че всичко каквото си пожелаеш, можеш да го постигнеш. Благодаря! Успех във всичко напред! Благодаря!